Добър вечер! Здравейте! Аз съм доктор Петеланов и ми е особено приятно, че отново имаме възможност чрез сайта Дечко.бг и неговото училище за родители да бъдем отново заедно и да мога да ви запозная с един проблем, който най-често притеснява родителите. А това е високата температура. Високата температура е наистина най-честата причина за посещение при детския лекар. Това е симптом, т.е. признак, а не болест. Повечето родители изпитваме естествен страх от високите температури, в резултат на който страх често започваме и провеждаме едно ненужно и агресивно лечение, дори и при деца с температура под 38 градуса. Например, събуждаме заспалите деца, даваме им лекарства за сваляне на температурата, понякога използваме недотам ефективни и доста дискомфортни физикални методи за сваляне на температурата, като обвиване на детето в чаршафи, напоени със студена вода и какво ли още не. Практиката за започване на незабавно и с много препарати лечение на повишената температура при децата няма клинични основания и е по-скоро за успокояване на родителите. Малките деца и особено новородените и кармачетата имат несъвършена терморегулация в резултат на общата незрялост на организма. С повишена температура протичат обикновено инфекциозните заболявания, причинени от вируси, бактерии, гъбички, понякога и много неинфекциозни заболявания, като алергични, имунни, злокачествени, също протичат с повишена температура. Температурата може да се повиши и след имунизации, след физическо натоварване, след прием на горещи течности и храни, при прегряване, при стрес. Растежа на зъбките е последната и най-малко вероятна причина за повишаване на температурата в детската възраст. Особено ако става въпрос за температури от порядъка над 38-39 градуса по Целзий. Нещо, което е важно и искам да ви спомена, е, че за нормална температура в детската възраст се приема измерената в дупето, така нареченото ректално измерване на температурата, температура от 36,2 градуса до 37,8 градуса. И аксиларно измерена, т.е. под мишницата, от 36 до 37 градуса. Важно е да запомните, че измерената под мишницата температура е с половин до 1 градус по-ниска от измерената в ануса. Нека да уточним и още няколко понятия. Какво значи повишена температура? Повишената температура условно се разделя на лека, или както ние докторите казваме, субфибрилна температура. Това е температурата до 38 градуса. Умерено повишена или фибрилна температура. Това е температурата до 39 градуса. Висока температура до 40 градуса и много висока над 40 градуса. Искам да отбележа, че много и клинични наблюдения показват, че даже и нелекувана, високата температура не може да надвиши 41 градуса по Целзий, измерена под мишниците, или 42 градуса, измерена в ректума. Важно е да знаем, че организма ни е една съвършена система за устойчивост към външния свят. И човешкият организъм разполага със своите защитни механизми, които не позволяват неограничено покачване на телесната температура. Организма си има процеси, с които регулира това покачване. Нещо, което е особено важно, е, че няма данни сами по себе си температури от порядъка на 40 градуса да доведат до сериозни осложнения и смърт, даже и при новородените. Опасни са заболяванията, които предизвикват повишение на температурата. Нещо също така съществено, което искам да отбележа е и, че в организма съществува нормален ритъм на температурата, който се нарича циркаден ритъм.
най-ниски стойности в ранните сутрешни часове към 3 часа и най-високи след обяд към 17-18 часа. Възможните колебания са от 0,27 до 0,82 до 1 градус по Целзий. Този циркаден ритъм обаче отсъства при новородените и при децата до 2 годишна възраст. Повишаването на температурата обикновено се наблюдава в резултат на възпалителен процес, причинен най-често от инфекциозни микроорганизми. Какво се случва с организма? В отговор на тези патогенни, т.е. болестотворни организми, циркулиращите клетки на имунната система, а това са много и най-различни, моноцити, лимфоцити, тъканни макрофаги, освобождават съединения, които се наричат цитокини и които функционират като вещества, които повишават телесната температура. Ние лекарите ги означаваме като пирогени. Образуването на тези вещества в организма и повишаване води до повишаване на равновесната точка на температурата по пътя на различни физиологични механизми. Организма си има система за балансиране на температурата в отговор на инфекция. Една част от тях са треперене, както и свиване на кръвоносните съдове на кожата, ускорение метаболизъм. Това води до повишаване на температурата също. Споменавам го, защото много често родителите забелязват, че ръцете и крачетата на детенцето са студени, а измерената температура е висока. Затова нека да ви разкажа как да измерваме правилно телесната температура. Общо взето се използват три метода. Аксиларно, т.е. измерване на температурата под мишницата, ректално, измерване на температурата в дупето и още един орално, т.е. измерване на температурата в устата. На времето още се продаваха едни биберони с датчик в тях и те отчитаха телесната температура. Важно е да знаем, че предпочитания метод и този, който ние използваме, е в зависимост от възрастта и възможностите и особеностите на детето. При бебетата и при по-малките деца сравнително по-точно е измерването ректално. Аксиларното измерване, т.е. под мишницата, е свързано с повече грешки, тъй като върху стойността на температурата и на измерената температура влияе плътността, продължителността на контакта на термометъра с околните тъкани, както и усилената потна секреция от страна на организма. При по-големите деца температурата е най-добре да се измерва под мишницата, а когато това е невъзможно, тогава ректално. Трябва да се знае и го повтарям, че измерената температура е с половин до 1 градус по-ниска от ректалната. Това го подчертавам вече за втори път, защото много често родителите си притесняват, като видят показанията на термометъра. Друго, което е много важно за родителя е, когато съобщаваме на доктора температурата е измерена на детето, да споменаваме къде точно и как сме премерили и какви са показанията на термометъра. Напоследък се продават и най-различни други видове термометри. То в ушенцето, на челцето. Споменах и за тези биберони с датчик, който измерва температурата. Не са много надежни, защото те измерват метода е такъв, че се сканира кръвотока, а той във всеки един момент може да бъде променен и чрез математически модели се определя температурата. А измерването в устата почти няма значение за клиничната практика. Подчертавам отново, стойностите на измерената от вас температура, както и интервалите на измерванията, които вие правите, ще дадат ценна информация на лекуващия ви лекар. Да, детето ни има температура. Всички наоколо са притеснени, но искам да спомена няколко неща, които са свързани с ефектите на тази повишена температура. И ще започна най-напред с полезните ефекти.
Многобройни проучвания показват, че различните имунни механизми при човешкия организъм функционират по-добре на фона на повишената температура. Отделените интерлевкин 1 и други ендогенни пироген, споменах, че това са вещества, които предизвикват повишаване на температурата, имат редица директни ефекти върху имунния отговор. Като усилване на хемотаксиса. Може да звучи сложно, но това е усилване на придвижването на клетките на имунната система към огнището на възпалението. Тези вещества водят до повишена метаболитна активност на освобождаването на лактоферин от неутрофилите, други клетки на имунната система, който лактоферин всъщност понижава серумното желязо и е необходим за растежа на болестотворните механизми. На трето място, повишената температура и тези отделени вещества водят до по-бързото размножаване на бета-клетките на имунната система, които пък произвеждат по-бързо съответните необходими антитела. Директен ефект има температурата и върху клетките, които директно унищожават микробните агенти. Това са те лимфоцитите. Нещо, което е особено важно и което има значение също, е това, че под въздействие на тези пирогени в организма се образува едно вещество, наречено фактор S. То предизвиква сънливост. А сънът от своя страна е предпазен механизъм на организма, водещ до намаляване на физическата активност и оттам енергийните разходи, което пък съответно съдейства за усилване на защитните механизми и възстановителните процеси. Но на последно място самата повишена температура потиска директно развитието на някои микроорганизми и вируси. Естествено, притесненията на родителите са свързани повече с вредните ефекти. Бих искал да спомена, че три са обстоятелствата, при които повишената температура може да е опасна за малките деца. На първо място, при тежко увредени или страдащи от хронично белодробно или сърдечно-съдово заболяване деца, повишената температура може да влоши това заболяване поради повишения разход на кислород и участената сърдечна дейност. Това е много важно, особено за децата с пневмонии. На второ място, температура над 40 градуса, макар и рядко, може да предизвика неврологични признаци и усложнения. Децата между 6-месечна възраст и 3 до 5 годишна възраст са обикновено с повишен риск от развитие на температурни гърчове. Температурният гърч се появява в началото на заболяването, в момента на покачване на температурата. Понякога даже и родителите не са установили тази повишена температура. По правило, тези гърчове са доброкачествени. Траят няколко минути и преминават спонтанно и не са свързани с трайни неврологични увреждания. Много често заболяванията с висока температура са придружени и от допълнителни изяви или симптоми, като обща отпадналост, главоболие, отказ от храна и прием на течности, прилошаване, умора, мръщане, мускулни и коремни болки. Особеното е, че тези симптоми не винаги се повлияват от лекарствата, които даваме за сваляне на температурата, с изключение на болката, защото препаратите имат обезболяващо действие. Искам да напомня нещо важно. Високата температура е почти винаги израз на заболяване, което трябва да бъде диагностицирано и лекувано. Важно е обаче и да се знае, че не винаги стойностите на температурата отговарят на тежестта на инфекцията. Макар и по-рядко, някои деца с бактериални инфекции имат леко повишена, понякога дори под нормалната телесна температура. Затова имате ли притеснения по отношение на температурата и общото състояние на детето? Обърнете се към лекуващия ви лекар. Трите най-чести причини за повишаване на
температурата при децата са, на първо място това е вирусната инфекция. Обикновено температурата е повишена в рамките на 24 до 48 часа, като спада с повече от половин градус след прилагането на лекарство за понижаването и наречено антипиретик. Случва се и при някои шарки, рубела, варицела, залушка или паротит и други. Повечето вируси не са опасни за организма. Организмът ще преодолее тези болестотворни причини, благодарение на съвършената си имунна система. Това обикновено става в рамките дни, в рамките на няколко дни. Важното е да запомним, че вирусните заболявания не се лекуват с антибиотици. На второ място, причина за повишената температура са бактериалните инфекции. Те обикновено са осложнения на вирусната инфекция и в повечето случаи са след третия-четвъртия ден от първоначалното разболяване. При тях температурата обикновено се повишава трайно през деня и през нощта. Спада за кратко време след приложението на антипиретичното средство. Най-чести такива бактериални инфекции са отит, синузит, гнойна ангина, пневмония, цистит или възпаление на пикочните пътища. Бактериалните инфекции се лекуват задължително с антибиотици. Нещо, което обикновено обърква родителите, е това, че повечето хора мислят, че излизането на зъбите се съпътства с повишаване на температура. Да, някои от децата вдигат температури, но температурата не е повече от 37,5-37,8. Обикновено температура над 38,5 градуса не може да бъде свързана с зъбите. И затова съветът ми е, ако детето ви има втори-трети ден температура, висока, обърнете се към вашия лекар. Не си мислете, че това се дължи на никненето на зъбите. Какви неща ползваме, за да се справим с повишената температура? Общо взето, принципите и препоръките за лекарственото повлияване на повишената температура са и изискванията към лекарствата са те да бъдат ефикасни, да бъдат безопасни и да бъдат удобни за прием. Антипиретици, така наричаме лекарствата за понижаване на температурата. Приложението им се препоръчва при деца с висока температура, над 38 градуса. И обърнете внимание, нарушено общо състояние. Тоест, детето е отпуснато, дискомфортно му е, мрънка, плаче или е много тихо, не се храни. Симптоматика, която говори за това, че е хубаво да дадем на детето лекарство за сваляне на температурата и да му създадем комфорт. Най-дълго прилагам в практиката и препоръчен като средство за пръв избор, това е парацетамолът. Той е доказал своята ефикасност и безопасност. При бебетата обикновено използваме Панадол бебе. Еднократната доза на прием през устата е 15 мг на килограм тегло. Важно е да знаем, че концентрацията в плазмата достига максимума след 15 до 60 минути след прием, а плазменият му полуживот е 4 часа. Това го споменавам съвсем съзнателно, защото очакванията на родителите са температурата да спадне почти веднага след приема на лекарството. Разбрахте, че трябва поне 30-40 минути, за да имаме някакво действие. Парацетамола може да бъде приложен и чрез свещички, поставени в дупето. Дозата е 10 мг на килограм тегло на прием с 4 до 6 часови интервали между поставянето на свещичките. Това е
начина за предпочитане на въвеждане на парацетамола. Защото свещичката се резорбира по-бързо, има по-бърз ефект и поне сме сигурни, че детето няма да повърне сиропчето, което сме му дали. Защото при висока температура много често децата повръщат заради дискомфорт. Парацетамола като препарат се преработва в черния дроб. Но токсични ефекти се появяват при доза 200 мг на килограм тегло и се засилват, подчертавам го, при употреба на алкохол. Да, на децата не даваме да пият алкохол, но понякога, както ще ви спомена по-късно, използваме спирт или ракия, нали, с компреси, а това води до резорбция на алкохола. Другото ни средство, което обикновено използваме, това е ибупрофена или нурофен. Той също се прилага в детската възраст като температуропонижаващо средство. Дозата е 5 до 10 мг на килограм на прием, 3 пъти за 24 часа, с минимум 6 до 8 часов интервал между приемите. Поради нежеланите си реакции, които се изразяват най-често в дразнене на стомаха и червата, понякога бронхиален спазъм, при пациенти с астма, понякога алергични реакции, ибупрофена не се препоръчва като антипиретик на първи избор в детската възраст. Важно е да знаем, че той не бива да се прилага при деца под 3 кг, под 3 месечна възраст и с телесно тегло под 7 кг. Трябва да избягваме използването на ибупрофен и при случай на стомашно-чревни инфекции, протичащи с повръщане и диария. Друг препарат, който използваме за сваляне на температурата, това е метамизол или аналгин. Той има температуропонижаващ, обезболяващ и спазмолитичен ефект. Водоразпоримостта го прави удобен както за приложение през устата, така и за инжекционно приложение, най-често мускулно. Приложението му обаче в инжекционни разтвори в детската възраст не е желателно. Имайки предвид многобройните му нежелани реакции, алергия, подтискане на функциите на костния мозък, понякога води и до аналгинова нефропатия, т.е. засягане на бъбрика, честото му приложение е неоправдано и е опасно. Препоръчва се да се прилага инцидентно, при екстремни ситуации, когато другите медикаменти не са дали резултат или при много високи температури, над 40 градуса. Не се препоръчва приложението му под едногодишна възраст на детето. Дозира се по една капка на килограм телесно тегло. Аспирина е следващото лекарство, което се прилага за сваляне на температурата. Важно е да запомните, че аспирин не се прилага при деца под 12 годишна възраст, поради риска от развитие на така наречения синдром на Рей. Той представлява сериозно увреждане на черния дроб, в повечето случаи необратимо и е свързан с кръвоизливи. До тук с теоретичните постановки. В следващите няколко минути ще се опитам да дам няколко чисто практически съвета, използвайки опита си като педиатър и да отговоря на най-честите въпроси, които са ми задавани. Ще се постарая да ви помогна да се справите с високите температури, докато се свържете с лекаря, който се грижи за вашето дете. Важно е да знаете, че ако детето ви е до 3 месечна възраст, задължително трябва да бъде прегледано от лекар. Всяко дете реагира по различен начин, когато се разболява. Някои вдигат температури около и над 39 градуса, буквално за половин час. При други всичко става плавно и постепенно. Затова е важно вие да наблюдавате и да сте наясно как вашето дете реагира на повишената температура. Както и какво е общото му състояние. Дали се храни, играе, закача ли се, комуникира ли с вас, или е отпуснато сънливо, повръща ли, има ли някаква друга изява свързана с повишаването на температурата. Лекарът, на който сте се обадили, най-вероятно ще ви каже, че до 38 градуса и половина може спокойно да оставите
и да не правите нищо за температурата, както и да не давате лекарства на детето за понижаването ѝ. При наличието на температура, според мен, три са основните неща, които трябва да правите. На първо място, трябва да се постараете да облегчите състоянието на детето. Това не означава непременно да понижавате температурата. Просто създайте комфорт на детето. Повечето деца не понасят да бъдат навличани в момента на високата температура, защото така се затоплят още повече. Важно е стаята, в която е маника, да бъде проветрявана по-често. Някои деца се чувстват много добре и на разходка. Подчертавам, важно е вие да знаете как детето ви се чувства най-добре при повишената температура. На второ място, това, което може да направите, е да давате по-честичко вода. При високите температури се губят течности с изпотяване, с дишане. Обезводняването е доста опасна последица от високата температура. Препоръчително е течностите да са различни обаче от сокове, айран или млеко. Ако кърмите бебето, спокойно може да го кърмите. Обикновено тук повечето родители и бабите започват хранене на детето и съответно то започва да повръща, с което се засилва паниката вкъщи. Не хранете детето, докато има висока температура. Опита за хранене ще бъде в моментите, в които температурата спадне. Както и не насилвайте детето да се храни. По-добре да си хапва по-честичко и по-помалко. Другото, което е много важно обаче, е да наблюдавате за признаци на сериозно заболяване. Тоест, важно е какви са съпътстващите симптоми при повишената температура. Ако общувате с педиатъра по телефона, е по-добре подробно да му обясните. От кога детето вдига температура? Има ли моменти, в които тази температура се понижава сама по себе си? Какво е дишането на детето? Отделя ли секрети от муслето? Има ли някакви обриви? Има ли повръщане, разстройство? Пищи ли или само мрънка? Изобщо, важно е всичко, което ви прави впечатление и е различно от обичайното състояние на детето ви. Ще се опитам да изложа някои факти и митове относно начините за справяне с високата температура. Най-напред ще ви разкажа за митовете. Чорапки, натопени в ракия или спирт, поставени на крачетата. Да, вярно е, че при изпаряването на алкохола се отнема много топлина. Но дали това ще помогне е много спорно. Със сигурност обаче алкохола се резорбира от кожата и прониква в кръвта на детето, което общо взето прави едно такова действие немислимо. Увиване на детето в студени чаршафи. Това също е мит. Първо, този метод не се прилага без лекарско наблюдение. Второ, действието му е много съмнително. Цялостното охлаждане на кожата свива повърхностните кръвоносни съдове, които и без това са свити поради преразпределение на кръвния поток, като резултат от механизмите за справяне на организма с високите температури. И е много възможно температурата да се заключи в тялото, увреждайки вътрешните органи поради претопляне. Не правете това. Може би по-скоро помагат следните неща и то препоръчваме да се правят при по-високите температури, над 39-39,5. Хладни компреси на челцето, по китките и в ингвиналните гърки, както и свалянето на памперса или пелените. Това помага, защото се охлаждат едни от най-топлите места на тялото. А охлаждайки тези топли места, ние подпомагаме организма да регулира цялостно температурата си. Друго, което може да направите, е да изкъпите бебето с нормална водичка. Наистина е важно детето да не бъде охлаждано рязко. Преохладеното тяло се стреми да се стопли и затова един душ с нормална температура, която е приятна на детето, помага. Така охлаждаме тялото равномерно, а не рязко. Друг един мит, свързан и с притеснението от високите температури, е, че детето ще направи гърч. Гърча не винаги е следствие на много високата температура. Изявата му зависи от детето, от неговия гърчов праг, от заболяването,
а понякога и от начините, по които е третирано самото състояние. Фебрилните гърчове се случват на 3 до 5% от децата с висока температура. С най-голяма честота те са във възрастта от 6 месеца до 5 годишна възраст. С повишен риск са децата, при които някой друг в семейството, брат, че сестрича, родител, са получавали фебрилен гърч в детската възраст. При усложнено или трудно раждане. Нещо, което се случва е, че по 30 до 50% от децата получават нов температурен гърч при следващо температурно състояние. Това обаче налага при тези деца да се дават лекарства за сваляне на температурата, за да се предотврати екстремното и покачване и изявата на нови гърчове. Важно е да отбележа, че при гърча имаме и временна загуба на съзнание. Погледа се втренчва в една точка, може да имаме изпъване или потрепване на крайниците, изпускане по малка или голяма нужда. Верно е също така, че това състояние е много драматично и първата работа на родителя е да се помъчи да извади език. Правилното действие обаче е да бъде поставено детето настрани и да се опитаме да сваляме температурата. Ако гърчът е продължителен, естествено трябва да се извика и бърза помощ, за да може детето да бъде прегледано и евентуално да се приложат някои медикаменти. В повечето случаи обаче температурните гърчове не водят до трайни промени и увреди и децата си порастват без отклонение в нервно-психическото и физическо развитие. При повторна проява на гърч в хода на висока температура обаче е желателно детето да бъде консултирано с детски невролог, за да се уточни състоянието и съответно при нужда да се постъпи според причината предизвикала гърча. Ако обобща казаното до тук за температурата. Ако температурата е единствена изява, т.е. единствен симптом от самото начало на болестта, и детето е в добро общо състояние, не е спешен и толкова тревожен проблема висока температура. Ако температурата спада след приложението на лекарство за сваляне на температурата с повече от половин градус и това спадане се задържа 3-4-5 часа до следващото покачване и ако този интервал се увеличава по продължителност, и ако детето след спадане на температурата би изглежда относително спокойно и в добро общо състояние, вероятно заболяването е причинено от вирус и също нямаме причини за безпокойство. Разбира се, състоянието трябва да се следи, да не продължава повече от 3-4 дни. Ако обаче детето кашля или има хрема, или някаква друга изява и в хода на тези изяви вдигне висока температура, то трябва да сме внимателни. Понякога в случая температурата маркира осложнение и трябва да се проведе адекватно лечение на заболяването. Подчертавам, температурата е признак, симптом, а не причина за заболяването. Обикновено бактериалните осложнения са след 3-4 ден от първоначалното разболяване. И ако детето е нямало висока температура, след тези дни повишава я отново, температурата е през къси интервали и се задържа висока. И това е придружено с влошаване в общото състояние и тонуса. Задължително трябва да бъде прегледано детето от лекаря ни. Трябва да развенчаем мита, че антибиотиците свалят температурата. Всъщност, това е мит сред родителите. Лекарите винаги са били наясно, че антибиотика не сваля температурата. Действието на антибиотиците е да лекуват детския организъм от, подчертавам, бактериални осложнения. Антибиотиците не са температуропонижаващи медикаменти. Напомням още и този факт, че когато детето започне да вдига температура, то я централизира. Крайниците са ледени, а тялото гори. И много често започва да трепери, да се изпотява. Това е трескав синдром и не бива да се върка с температурния гърч. Дълготрайната субфебрилна температура около 38 градуса, съчетана с други
симптоми, като промяна в общото състояние и тонус, безапетитие, отпадналост, промяна в цвета на лицето, бледост, повръщане или диария. Други признаци, които ви смущават и тревожат, изискват на първо място преглед и консултация с вашия лекар. При необходимост ще бъдат направени необходимите изследвания, ще се постави диагноза, ще се уточнят причините за това заболяване и за тази температура, както ще ви бъде назначено и съответното лечение. Температурата наистина е най-често срещания симптом, който води родителя при лекаря. Но когато родителя е спокоен, успее да се справи с понижаването на температурата, нещата са по-добри и всички са по-спокойни. Надявам се, че за времето, което имах, успях по някакъв начин да ви помогна да се ориентирате по отношение на температурите, някои от лекарствата, които могат да се използват за сваляне на температурата. Много от вас зададоха въпроси на страницата на Дечко, свързани с темата. Ще се опитам да отговоря на някои от тях. Първия въпрос на Цветелина Петрова. Здравейте! Имам две дъщери на 3 години и половина и на 10 месеца. Много бързо вдигат температура и много трудно я свалят. Голямата ми дъщеричка вдига често температура, откакто е на детска градина. Преди това, за 3 години, само един път и от него получи гърч. Давам Нурофен. Ако една 39, мокра кърпа върху тялото и лепенка на челцето. Сваля я, но след 3 часа отново се повтаря. Какво да правя? Скъпа Цветелина, на всички родители им прави впечатление, че децата им започват да боледуват в момента, в който влезнат в затворен колектив, т.е. тръгнат в детски ясли или на детска градина. Това е факт. Всички го знаят, всички го виждат. И това се случва, защото имунната система на децата до 7 годишна възраст е незряла. Инкубационният период след влизане в градината до разболяването обикновено е от 3 до 72 часа. И най-често това, което се случва, е, че влизат в понеделник в детската градина и в сряда вечерта, най-късно четвъртък, но след това е запушено, започват да кашлят, вдигат температури. Това го казвам, защото е факт. За съжаление, и нас някой да ни затвори в една стая с 20 възрастни кашлещи и кихащи и ние ще се разболеем. Споменах одеве, че от 3 до 5% от децата с високи температури правят гърч. И когато този гърч е в хода на едно температурно заболяване, то не е толкова страшно и не води до трайни увреждания в организма на детето, както и в нервно-психическото му развитие. Естествено, това, което вие може да правите, е да опитвате да сваляте температурата, било то използвайки препарати или някои от физикалните методи, за които споменах. Мократа кърпа на челцето помага. Обръщам внимание на местата, на които обаче температурата на тялото е повишена. По цялото тяло и по крачетата и по ръчичките, където и когато те са студени, няма смисъл да слагате. Лепенките, които слагате на челцето, те са не лечебно средство, т.е. не медикаментозно средство, но охлаждат тялото на база гела, който е върху тях. Естествено може да ги ползвате. Залепена лепенката действа около 4 часа, след това може да я смените. Обикновено, първоначалния момент, когато я слагате, детето не я иска.
и се опитва по всякакъв начин да я махне. Другото, което може да направите, е да посъблечете детето. Малкото, ако има температура, може да махнете и памперса, защото памперса обикновено затопля магистралните съдове и оттам се повишава температурата на тялото. Детенцето с високата температура, така или иначе, вероятно се е разболяло от някаква вирусна инфекция. Това, че ще го посъблечете, няма да доведе то, както казват бабите, да настине повече. При една добра температура в стаята 22-23 градуса, посъблечете детето. Дайте възможност тялото да отделя необходимата топлина. Обратно на това, което обикновено правим. Повечето от нас обличат децата, защото те треперят. Това води до затопляне на тялото допълнително. Така че събличате детето, мокрите кърпички на челцето, давате естествено препарати за сваляне на температурата. Проветрявате по-честичко, може да дадете и годичка на детето да пие, за да не се обезводни. Това са нещата, които трябва да правите. Разбира се, за дъщеричката, която е направила гърч, ако направи повторен гърч, желателно е да направите консултация с детски невролог. Понякога температурните гърчове са индикатор за друго заболяване. Важното е вие да сте спокойна, да направите необходимите от вас неща и естествено да се обадите на лекаря ви да бъде прегледано детето. И естествено да спазвате съветите, които той ще ви даде. Надявам се, че отговорих. Следващия въпрос е от Симона. Здравейте! Искам да попитам, коя температура може да категоризираме като опасна или животозастрашаваща? Благодаря ви. Скъпа Симона, споменах одеве. Температурата сама по себе си не е опасна и не е животозастрашаваща. Опасни са заболяванията, които предизвикват тази повишена температура. Да, има доста заболявания, които могат да доведат до тежко боледуване, понякога до сложни и трудно лечими състояния. Но ако изявата е само повишената температура, няма нищо тревожно и притеснително. Вие, като всеки един родител, би трябвало да може да се справите с повишените температури. Обикновено на втория, третия ден температурата спада, детето се поуправя и ако всичко върви добре, нещата са спокойни за всички. Така че животозастрашаваща температура няма. Има болести, които са животозастрашаващи и които се изразяват с и повишена температура. Подчертавам и, защото колкото едно заболяване е по-сериозно и по-тежко, толкова повече симптоми и изяви има при детето. Затова е важно, наблюдавайте детето. Наблюдавайте температурата с каква друга симптоматика или изяви е свързана. Следващия въпрос е на Станислава Димитрова. Здравейте! От майка си знам, че най-лошата температура е 37-38 градуса. Вярно ли е това и ако е така, защо? Станислава, най-лошата температура като термин е наистина много популярно и особено сред нашите родители. Лоша температура няма. Споменах одеве, че в началото на лекцията, че температурата е състояние. Тя не е болест. Споменах и за положителните ефекти, които има повишената температура върху имунната ни система и върху организма ни и възможността на организма да се справяме с болести. Споменах и това, че не винаги температурата и показанията на термометъра,
корелират с сериозността на заболяването. Понякога някои от болестите, примерно синузит, може да протича наистина и с по-ниски температури. Но както при повечето болести, температурата не е единствения симптом. Затова отговора ми на вашия въпрос е, че няма лоша температура. Температурата е израз на заболяване и ако вие наблюдавате достатъчно внимателно детето си и споменете на вашия лекар и другата симптоматика, то това заболяване, предизвикало високата температура, ще бъде диагностицирано по-успешно и със съответното приложено лечение детето ви ще оздравее. Следващ въпрос на Теодора. Искам да попитам, има ли сигурни начини за сваляне на температурата без медикаменти, т.е. без лекарства и как? Обикновено при високите температури комбинираме нещата. Зависи детето ви как реагира и как понася високите температури. И те свързани ли са с някаква друга изява или не. Ако температурата е много висока, използваме комбинация от медикаменти и така наречените физикални методи на охлаждане. Медикаментите парацетамол, понякога при съответната симптоматика, редуване с ибупрофен, при много високите температури, споменах еднократно, може да бъде използван и аналгин или метамизол. Естествено, медикаментите се комбинират с физикалните средства на охлаждане. Мокрите кърпички на челцето, на главичката, банята с нормална или малко по-затоплена вода първоначално, разсъбличането на детето, свалянето на памперса, даването на повече течности. Понякога за кратко време студени компреси в областта на ингвиналните гънки, там където минават големи магистрални съдове и охлаждайки кръвта ние подпомагаме организма. Лепенки поставени на челцето или на гръбчето, има такива по аптеките. Общо взето, не винаги и според това колко е висока температурата, можем да свалим температурата само с физикалните средства, т.е. без да използваме медикаменти. И пак споменавам, важното е детето ви как понася високите температури. Не случайно споменах, че е важно, освен високата температура и това колко е, как се чувства и детето, т.е. общото състояние. Естествено, ако на детето му е дискомфортно, би трябвало да свалим температурата с всички възможни средства и начини. Надявам се да съм отговорил на вашия въпрос. А, вероятно, ще прочетете из огромното море интернет много и най-различни методи за сваляне на температурата. На някои помагат, на някои не. Това, на което обаче искам да ви обърна внимание, може би го повтарям. Наблюдавайте вашето дете, как реагира, как повишава температурата. Свързано ли е повишаването на температурата с някаква друга изява? Следете и внимателно наблюдавайте какви са реакциите на вашето дете към различните препарати и медикаменти. Следете и промяната в състоянието на детето ви.
Това са важните неща, защото те наистина дават много ценна информация на вашия лекар, който, преглеждайки детето ви, ще бъде много по-ориентиран в състоянието и симптоматиката. И използвайки своите знания, опит и умения, ще се опита да постави диагнозата за състоянието на вашето дете, предизвикало високата температура. Подчертавам го, температурата е изява, тя е симптом, а не сама по себе си болест. Сърдечно ви благодаря за времето, което отделихте и влязохте в страницата на Дечко.бг, за да бъдем заедно и да се опитам по някакъв начин да ви дам малко повече информация за високите температури. Вероятно, на много въпроси не съм отговорил, но вие имате възможност да ги зададете на сайта на Дечко.бг и оттам ще получите до няколко дни отговор на интересуващите ви въпроси. Естествено, ще бъде трудно да се отговори по интернет на специфичен проблем или на специфичен въпрос, свързан с особености на едно или друго заболяване. Но с колегите ще направим всичко възможно да получите достатъчно адекватни отговори. Благодаря ви много за вниманието, благодаря ви за отделеното време, надявам се всички да сте имали полза от това, че бяхте с мен и с лекцията за температурата. Още веднъж ви благодаря, приятна вечер и ви пожелавам много спокойствие и увереност при справянето с температурата като проблем.